Днешната лекция ще говоря за важни основополагащи неща при работата с програми от класа на SolidWorks. Ще говоря конкретно за SolidWorks, но то ще се отнася и за други такива програми. Програмите CATIA, ProEngineering, който сега се нарича CREO, Siemens SolidEdge, Siemens NX и така нататък. Тоест, онези неща, които ще кажа извън инструментариума, ще бъдат важни за всички програми, с които ще се сблъскате и с които ще работите. В тази връзка, когато започвате някаква работа, е важно да следвате няколко важни правила. Първото правило е, обекта, който ще проектираме, ще трябва да сме си го изяснили на ниво детайли и на ниво сглобена единица. Когато сме наясно с всички тези неща, бихме могли да почнем неговото проектиране. В тази връзка, вчера, в началото на упражнението, си направих скици, т.е. замервания. Реално аз направих една скица и направих две снимки, като идеята ми с скицата беше днес да ви покажа как ще проектирам основата на сухоизсвачка DeLonghi. Другите две изображения, които си направих, бяха свързани с това, че центъра на въртене не е в характерна точка, а се намира леко отместен спрямо основните елементи. И какво е важно да кажем? Тук съм замерял ето този диаметър, при който гарантирано центъра на въртене на електромотора е в средата на този цилиндър. Съответно съм си измерял дебелината на ето тези стенички тук и тази. Като съм получил едно отместване, примерно размерът, който измерих в този край, беше около 20 мм. Нарочно съм оставил шублера на стойността, на която съм го измерил, а другата се опитах да я запомня. В случая имам 120 мм този кръг, плюс още 20 мм, което сега тук ще панат малко изчисления, защото ако си спомните, основата, която измерихме, беше 234 мм, а се оказа, че корпуса, който е малко по-голям, е точно 240 мм. Така че ще направим някои математики при изчисляването. Така че да се върнем на първата скица. Това е скицата, в която аз си отбелязах няколко размера. Какво е важното при вземане на размери от детайли, от съществуващи детайли? Трябва да открием геометрията. Геометрията е много важна и трябва да знаете, че ако правилно откриете геометрията, т.е. от какви елементи е съставена, дали е съставена от прави линии, дали е съставена от дъги, дали има някаква връзка между елементите, като ще ги наречем relation и връзки между елементите, защото примерно една такава връзка като тангенциалност може да позволи да ограничите степените на свобода. Фактически сега ще говорим за изграждане на скица. Когато създавам своята скица, ще забележите, че използвам няколко древни хитрости. Във времето, ако работите с този продукт, ще трябва да си изградите своя библиотека от хитрости. Де-факто, познаването на инструментариума ви позволява да работите много добре с програмния продукт, но не повече от 40-50%. Ако искате да бъдете много добър с продукта, а това се отнася за абсолютно всички програмни продукти, с които работим, ще ви трябват около 30% хитрости, дребни неща, които вие трябва да научите, да запомните и да използвате. Защото те са толкова семпли, че понякога хората ни вярват, че това нещо много помага. Първото нещо, с което ще се сблъскаме,
след като съм си отворил SolidWorks и съм стартирал нов файл, part, задължително part, да създам моята скица. В самото начало ще говоря за скиците. Скиците са основополагащия елемент в програмите от този клас. Тоест, няма как да направите обект, без да използвате някаква скица. Трябва да създадете поне една скица. И това е първата скица. Най-важното правило и първото правило, което въвеждаме, първата скица е изключително важна. Трябва да бъде много добре направена, много точно направена, с всички тези елементи, които тя трябва да има в себе си, да бъде правилно размерена. И когато имате първа правилно направена скица, оттам насетне ще забележите, че нещата вървят много по-лесно, защото се оказва, че започваме да ползваме ръбове, че започваме да използваме елементи от предходни скици, започваме да се закачваме за предходни елементи. И т.е. налага ни се да изчертаваме и да уразмеряваме твърдо и малко неща и всичко се намира в основната скица. От тази гледна точка, първите неща, които трябва да направим, е правилно да планираме първоначалната си скица. Във вчерашното упражнение, повечето колеги бяха в упражнение, другите ще бъдат утре, показахме сокоизтискачка, обяснихме как работят и аз използвах една сокоизтискачка DeLonghi. Оказа се, че моделът е KC400 и е модел 1996 година. Тази сокоизтискачка, припомням само, имаше основа, на която това е картинка, която нарисувах на дъската и си взех няколко размера. Какви бяха тези размери? Един голям диаметър, който казахме, че е 180 мм, записал съм го като радиус 90. Един по-малък диаметър, който съм записал като R60. И няколко размера, т.е. два размера, започвайки от тази точка насам, на 140 мм имам 85 мм, на 190 мм имам 60. Сега, тук е възможно да съм допуснал някоя грешка при меренето. Малко по-късно, в процеса на работа с заданието, груповата работа, аз ще ви изясня как може да проверявате този контур, дали е верен. Фактически, в нашия случай, това, което аз ще направя, ще бъде напълно достатъчно за вас. Приемаме, че правим реинжиниринг, т.е. всички детайли ще бъдат моделирани отново, ще бъдат снети размерите им, ще бъдат създадени всички детайли, които се намират в глобената единица и ще бъдат сглобени. Фактически, преминавайки през целия този процес, ние ще създадем своя продукт. Няколко важни неща в процеса на работа, аз ще ги изяснявам. Първото е, ще трябва да си избира равнина, в която ще работя. Избирам си задължително да работя в топ плейн. Мога да работя и във фронт, мога да работя и в right plane, не е проблем, но когато знам, че сокоизтискачката ми ще израсне от топ плейн нагоре и предупреждаваме, че много от нещата, които в последствие ще се правят, свързано с силови изчисления, т.е. направата на симулации, направата на анимации, пак се случва, ако сте работили в друга равнина. Плюс това, когато правите сглобяването, ако сте сбъркали, няма никакъв проблем да обърнете детайла, да го завъртите, да го поставите в посоката, в която е необходимо. Но за да не правите всички тези неща и да губите не много голямо време, ви препоръчвам още в момента, в който започвате, да си изберете посоката или мястото, откъдето ще изграждате обектите. Така че аз стартирам в топ лейн. За да стартирам скица, мога да направя имам няколко подхода. Първият подход да си отида в таба Sketch и да избира Sketch. Когато избира равнината и избира Sketch и ето този бутон за стартиране на Sketch, ще се стартира Sketch. След малко ще го коментираме как става това нещо. Втория начин е да отида върху равнината с десен бутон да отворя и ето тук имам Sketch. В процеса на работа ще установите, че
в този прозорец или този диалог, как да го нареча, подменю, което се отваря с десен бутон, има, в зависимост от ситуацията, има различни типове бутони, които мога да избера и съответно команди или опции, които също мога да избера. По принцип ние основно ще работим с ето тези неща и от друга страна, когато застанете върху топ лейн и постоите малко или само сте посочили равнината, ще се появят тези бутони. Като в момента е много важно да поясним кой какво означава. Първия бутон, заставяйки върху него, той ви каза, че е скетч. Ще има случаи, когато ще имате подобна рисунка или ако сте с по-ниска версия от 2016, мисля или от 2015, там някъде се промени леко интерфейса на изображенията, ще трябва да свикнете. Картинката изглежда по същия начин, но вместо въгълчето да има звездичка е с моливче. Там, където е ученцето, само за секунда пак да го отворя, ученцето означава show, hide, т.е. покажи нещо и скри нещо. В случая, поне съм избрал top plane, мога да покажа или да скрия. Тук имам zoom, to selection, в случая ще се приближи към plane-а. В повечето случаи ще ни бъде полезно, когато сме избрали някакъв фьючър или някакъв елемент и не се сещаме къде се намира в много сложен или детайл, или сглобена единица, бихме могли да отидем към него. А това е командата Normal Tool. Независимо, че е програма за 3D моделиране, повечето неща, около 90% от събитията, които се случват в програми от този клас, се случват в 2D пространството. Да, има и 3D, на малко по-късен етап ще ви покажа за какво може да бъде използван и как се използва 3D, съответно, за да бъде полезно за вас. Така че избирам се топ плейн и ще стартирам скица, като дали изборът ще ми бъде от това изкачащо меню или от скетч, няма никакво значение. Аз в различни случаи действам по различен начин. Когато изберете първата скица да правите и посочите равнината, равнината се обръща автоматично срещу вас. Примерно в Autodesk Inventor, когато стартирате Inventor, вие се намирате срещу повърхността, с която ви препоръчва да започнете. Винаги е, да кажем, X, Z, както е в момента. Тук долу виждате положителната ос на положителна посока на ос X и положителна посока на ос Z. В интерес на истината, тук само ще се ориентираме от тези оси, без да се интересуваме къде работим, дали сме положителна, дали сме отрицателната част на осите. Единствено посоките ще бъдат важни в определени ситуации, особено когато започнем да изграждаме поредица от стъпки, които ще наричаме фьючерси в работата си. Така че аз ще започна с изчертаването. Сега, единственото нещо, което имам по-подразбиране, освен плейна, вече плейна е избран, от тук насетне единственото нещо, което ми е активно, е така наречената origin point или нулевата точка на координатната система на изчертаване. Първото объркване, което може да възникне във вас, това е, че всички детайли, всички партове се изчертават с нулевата точка. И се препоръчва да се правят нулевата точка. Това е много важно. В процеса на работата ще обяснявам какви са предимствата на правилното използване на Origin Point. Съответно, когато използвате Origin Point, вие ще знаете, че във всеки един момент Front Plane ви се намира хоризонтално или вертикално, а Right Plane е перпендикулярна на нея. Тоест, равнините ги има, ние си работим в равнината X, Z и създаваме своите елементи. Така че първата стъпка, която ще предприема, е да си направя една помощна линия. Така че първият елемент, който коментираме, това е изчертаването на линия. Линията има иконка, която представлява една наклонена линия с две кръгчета, т.е. две точки, но когато отворите, ще видите, че имате line, center line и midpoint line. При по-старите версии са само line и center line. Фактически имаме линия, имаме и централна или осева линия,
която в така, поради леко разминаване между български и английски, понякога ще говорим за конструктивна линия, но тази конструктивна линия ние ще разбираме плътната линия и помощна линия ще разбираме така наречената осева линия. Тя е осева, но в определени случаи може да е окръжно, затова ще говорим за помощни линии. Така че на английски construction line е отнесена към central line, а на български конструктивна линия ще разбираме плътната линия. Така че всеки един случай, в който аз пояснявам нещо, когато говоря за някаква линия, ще се опитвам да бъда максимално изчерпателен, за да не допускаме някаква грешка. Важно нещо, което трябва да запомните. Независимо как, т.е. може да използвате всякакъв тип линии, може да ги използвате многократно, но за да създадете обект, вие трябва да направите някакъв контур, който на английски се казва shape. Контура трябва да има някаква структура. А за да изградите този контур, може да използвате изключително много пъти различни помощни линии. Като помощните линии могат да бъдат прави, могат да бъдат дъги, могат да бъдат окръжности, може да използвате и точки. Аз ще ви покажа моя стил на работа. Мисля, че доста съм го прецизирал в годините и ще мога нещата, които ви показвам, да разберете, че са полезни и тези от вас, които желаят, биха могли да ме следват, като пак повтарям, това, което пояснявам като хитрости, единствено запомнете, че има такива неща и дали ще възприемете това, което аз правя или ще погледнете някакви клипове в YouTube или VBOX или друга медия за споделяне в интернет, ще можете да изберете и да изградите своята система. В тази ситуация аз ще започна от Central Line. Ще си изчерна една помощна линия. Тази помощна линия, която тръгна да изчертавам, ще забележите, че се промени курсора ми моливче с линийка. Фактически, избирайки инструмента, той се променя и сега съм в режим на изчертаване на геометрични примитиви. Когато се придвижвам около някаква характерна точка, в случая съм застанал хоризонтално спрямо origin point или нулевата точка и освен иконата, която представлява моливче с линика, в долния му десен ъгъл се появи една линика, която показва, че в момента съм хоризонтално. Ако отида под тази точка, ще видите, че курсора се промени и стана вертикална линията ми. Сега тук понятието хоризонтално и вертикално го възприемате само от гледна точка на екрана срещу вас. Ако не сте сигурни в каква посока сте, защото много често когато отворите скица, има вероятност да сте отишли към перпендикулярно или към равнината, в която чертаете, без да сте използвали командата Normal To. Normal To по-късно ще ви обясня защо трябва да използвате всеки път, а не да работите в 3D пространството, защото много от хората решават, че е хубаво да се работи в 3D. Щом тази програма е 3D, аз ще си работя в 3D. Ще създавам обектите, като ги гледам от перспектива или ги гледам в изометричен изглед. Но ви препоръчвам, винаги когато създавате 2D скица, винаги да работите нормално или перпендикулярно в равнината, в която изчертавате. А равнината винаги е плоска. И бъдете винаги обърнати към нея. В случая, първата ми скица автоматично се обърна в посоката, в която желая да работя. В случая, аз ще направя следното нещо. Ще застана някъде, ето тук, ще кликна един път и ще тръгна с тази линия. Фактически, тази точка ми застана на нивото на origin point, хоризонтално. Ако премина през origin point, ще се появиха се две значита, жълти са сега очертани, като те казват, ако кликна на това място, където се намирам в момента, ще бъде включено хоризонталност на тази линия и тази линия ще съвпадне с origin point. Сега в различните случаи, сега имахме само origin point, на следващия етап това ще стане към вече съществуваща линия, крива, права и така нататък.
случая само към Origin Point. Когато натисна и излезна извън изчертаното, виждам, че линията ми стана черна, само двете ми точки останаха сини. Тук се появиха две зелени квадратчета, не се виждат много добре на проектора, но имаме линия с точка и още една линия към нея, плюс хоризонталност. Това казва, че ето тази линия, която съм изчертал, в момента има хоризонталност и съвпадение с Origin Point. Ето тук имаме existing relation, съществуващи връзки, хоризонтал 0, coincident 0. Тоест всяко едно нещо, което правим, получава своя номер. Тази линия има името line 1 и по-късно тази line 1 ще стане част от sketch 1, което след като направя целия контур, ще стане част от, примерно, extrude 1. По принцип, всеки един елемент в тези програми получава свое собствено име и има някаква иерархия, която се получава. Когато работите, ето тук имаме Properties. Отворил се е втори етап. Първият етап си е останал, той е Future Manager. В момента не ни е необходим. Отишли сме във втори етап, Property Manager. Тук има още няколко таба, които в процеса на работата ще обясня. Сега не са ви необходими и не са ви полезни. Тоест, ако аз изляза от линията, property се изчезва, ако кликна върху линията, property се появява. Ако кликна само върху точката, се появяват property на point. Тоест, във всеки един момент аз мога да видя какви са настройките. Примерно, ето виждам къде са точките по X и по Y. Мога да кажа да я фиксирам. Това е една relation, която в момента е възможна да приложа към тази точка. Но, запомнете, не искам да виждам във вашите скици котвичката, фикс. Защото фикс е най-лесният начин да накарате обектите да почернеят, т.е. да станат правилно дефинирани, само че това е грешен подход. Налага ми се много рядко да използвам котвичката, обикновено я използвам, когато съм се начертал някаква линия, знам къде се намира, знам, че трябва да бъде там, но има опасност, когато сложа друга линия, да преместя или някоя от точките, или самата линия. Затова посочвам линията, посочвам примерно или двете точки и казвам fix и ги фиксирам само за момента, в който тази линия ми е необходимо, за да направя някакви ходове към нея. Тъй като при изчертаването на линиите, аз, ако забелязахте, изчертах от някъде до някъде. Това означава, че тази линия е напълно свободна в момента и мога да я променям по X и по Y, т.е. по Y не мога да преместя, по Z, извинявам се, не мога да местя, но мога да местя по X. Когато имам само линия, сега друго важно нещо, или може би е момента да го кажа, когато отворите ето това меню, имате освен линия, само че исках да видя нещо друго, имаме само линия. Това означава и буквата L, горе се появи, означава, че ако искам да изчертая линия, мога да използвам стандартната команда и да натисна клавиша L. Сега ще изчертая една линия в пространството, само за да ви покажа как работи. Когато линията е изцяло синя и точките са сини, аз мога да правя следното нещо. Да хващам едната крайна точка, да хващам другата крайна точка, да хващам самата линия и да я местя. Ще ми се налага такива неща да правя. Т.е. мога да хващам всеки един елемент. Но ако хвана ето тази точка и я закарам в Origin Point, в един момент вече тя се закачи ето тук и единственото нещо е да се въртя около тази точка. Другото нещо. Трябва ми вертикална линия. Посочвам линията и ето тук ми излиза един прозорец, в който имам освен бутоните, които мога да използвам за да направя нещо. В процеса на работа ще ви покажа кой какво означава. Тук имам възможност да задам хоризонталност и примерно вертикалност. Когато задам вертикалност, линията ми застана вертикална. Тоест, мога да добавям връзки и най-важното е, когато посочите линията, ето тук се появяват възможните връзки или релейшени, които можем да зададем между зададената линия. Примерно тази точка можем единствено да я фиксираме, но другия начин за поправяне на щята става с, освен с връзки, става с
използване на уразмеряния. В случая, отново припомням скицата, и там имахме един размер 234 мм. Това е дължината на тази линия, която ще използвам. Оразмерявам. Как става оразмеряването? Използва се Smart Dimension. Посочвам. Аз съм изчертал 216 мм. Кликвам някъде и автоматично ми се отваря диалогов прозорец, в който мога да променя размера. Изключително полезно. Мога да го приема този размер, който съм изчертал, но мога и да го променя. Разбира се, че искам да го променя. 234. И тази линия, забелязвате, че не се случи нищо. Има един такъв ефект в новите версии на SolidWorks, след, мисля, 2012-та. Когато уразмерите първата си линия, първия си обект, той се си остава с размерите, с които е, но от тук насетне целият екран фактически е преоразмерен. Тоест, от тук насетне, ако правя визуално подобни линии, те ще бъдат с правилния размер на този, който съм избрал. Искам да ви обърна внимание, какъв проблем съм имал. Преди години трябваше да направя от Plexiglas, трябваше да изрежа един шаблон. И надписа беше направен в CorelDRAW. Съответно си експортирах формата, може да използвате Adobe, Illustrator, DXF и така нататък. И го импортирах в SolidWorks. Той влезе със своите размери, но аз не направих проверка. Трябваше да очертая около него един правоъгълник, който да бъде с точни размери. Изчертах правоъгълника и понеже първо преоразмерих правоъгълника, изпратих за изрязване шаблона и когато се върна, се оказа, че имам грешка с около 10-12 мм. И голямо чудене откъде се е получило. Проверявам размера на шаблона, наистина размерите са грешните. И тогава импортирах си отново контура на надписа и в един момент си казвам, ами аз трябва първо един от елементите да го преоразмеря. И тогава посочих примерно някакъв размер, който трябваше да бъде точно 40 мм, посочих го и оттам насетне каквото и да начертах, дори надписа си остана не добре оразмерен, но в крайна сметка, когато го пуснах за изрязване на лазер, се оказа, че този път не е грешен. Но ми отне може би един час да разбера какъв ми е проблема. Проблема е, че не съм внимавал за това първоначално преоразмеряване, защото какъвто и елемент да вкарате, ако не го преоразмерите, да си вкарате някакъв правилник, който сте изчертали произволно и след това му кажете преоразмери ми правилника в точно 50 на 120 мм, той преоразмерява всичко. Всичко, което се начертава. Тоест, първият зададен размер преоразмерява целия контур или цялата скица. Така че, това се случи в момента. Много рядко ще се сблъсквате с проблем, този проблем, който аз имам. Много по-често нещата ви ще изглеждат окей. Сега, след като уразмерих, се оказа, че линията ми вече се движи, мога да я движа по оста Х, но тя вече се стои само с размер 240 мм. Сега трябва да намеря тази точка до ето тази точка и ще ми се наложи малко да направя математика. Припомням втората и третата картинка. Казах ви, че забелязах, че има отместване на тази ос. Тя се намира в по-малкия радиус на дъгата. Ето тази дъга, тук е по-голямата дъга. Какво установих? Установих, че това е 120 мм, а ето този бордюр на следващата снимка е 20 мм, което означава, че ако искам нулевата ми точка, точката на въртение, защото тя е много важна точка, да бъде точно в оста на двигателя, т.е. винаги когато създавам някаква скица, ще трябва да избира къде да се намира origin point. Ако нямам това ограничение, което имам тук в момента, може би най-добрия вариант е тази точка и хванал съм първо origin point и хващам и линията, да кажа стани middle point. Тогава линията ми ще застане двете посоки. Когато нямам идея, кое е важно, винаги първият ми елемент е middle point. Запомнете, не избирайте да бъде лявата точка, не избирайте да бъде дясната точка. Да, по-лесно е да хванете директно да посочите origin point, да изтеглите надясно, да кликнете и да уразмерите. Но винаги съм установявал, че ето това е една малка хитрост. Винаги,
ако не знаете какъв размер ви трябва, ще е препоръчително да използвате middle point. Винаги се стремете, когато създавате някакъв обект, материала да се разпределя спрямо origin point. Не е толкова ценно в глобален аспект, но в много редки случаи ще забележите, че спазването на този подход е много полезен при сглобяване, при вземане на някакви контури, при изработване на други елементи и така нататък. В случая не мога да бъда сигурен, че ще бъде правилно да използвам origin point, така че аз ще си пресметна какво ми е това разстояние. И да не забравяме, че имаме 3 мм дебелина, които ще надстърчат от тялото. Защото аз правя основата, основата беше малко по-малка и влизаше в тялото. Тялото надстърчаше. Тялото е точно 240 мм, 3 мм дебелина на материала. Мерихме няколко неща, видяхме, че повечето неща са 2,5-3 мм, така че избираме 3 мм. И сега ще трябва да се сметна на какво разстояние се намира origin point от по-малката ми страна, дясната. Ще спазвам същото правило при изобразяването на елементите, така както ги начертах на дъската, ще ги правя тук. Но няма никакъв проблем да ги обърна. Важното е да не сгреша, защото бих могъл да избера центъра на голямата окръжност да ми бъде центъра на нулевата точка и тогава ще мога пак да си построя обекта, но на някакъв по-късен етап, когато трябва да правя някои неща, ще имам проблеми. Така че да смятаме, при измерването при 240 мм имах 120 окръжност и още 20 борд, което означава, че ако взема радиуса имам 60 мм плюс 20, то тогава точката ми се намира от ето тук на 80 мм. Трябва да извадя тези 3 мм и тогава ще получа следния резултат. Че от тук до точката нулевата не са 116, не са 117, а са 77 мм. По този начин аз отместих нулевата точка, но от тук насетне, когато създавам обектите си, понеже вече съм направил правилно планиране, ще видите как резултатът от това, което правя, започва да е точен и верен. Защото в тази точка ще трябва да поставя нулевата точка на този бъбрек, който имахме от боталото, каналът също се намира тук. Така че е хубаво тази нулева точка да използвам в цялата си конструкция като един стълб. В началото, да, по-хубаво можех middle point, директно нямаше да смятам, нямаше нищо, но на по-късен етап пак ще да ми се наложи да го сметна и да намеря тази точка. Не е ли по-добре да го направя в началото? Така, имам тази линия. Следващото нещо, което ще направя, е да изчертая две окръжности. Тези две окръжности са свързани с ето това изображение. Написал съм R90, ако правя дъга, и R60. Така че, следващия елемент е Circle. Мога да го стартирам с C. Съответно в Circle имам два начина за изграждане на окръжности. Circle и Perimeter Circle, т.е. да създам окръжност по три точки или да създам окръжност по точка и в случая ще кажа радиус. Когато избера дадена команда, независимо дали линия, дали правоъгълник, ще се получат всички възможни опции ето тук. Ако аз сега избера от този прозорец, променя да отида да правя окръжността по три точки, много редки случаи е необходимо, ще се окаже, че тя ще стане активна по подразбиране и следващия път, когато избирам, ще избирам директно по три точки. Така че това го запомнете като възможност. Сега, нека да се изчертая окръжността обаче, като посоча ето тази точка и пусна. Правя ето тази точка и пускам. След като съм изчертал окръжностите, единственото нещо, да, сега ще кажа окей, приключвам работа, този окей и избора на ето този бутон Select Tool е абсолютно еднакво или използването на Escape от клавиатурата. Сега ето тази окръжност мога да е само, мога да увеличавам или да намалявам размера й. Сега, защо не ползвам дъги? Ще разберете след малко, защото има множество инструменти. Когато ползвате дъгите,
ще трябва много точно да позиционирате точките, а в случая приех да не го правя това нещо. Следващата ми стъпка е да избира, само че извинявам се, допуснах малка грешка. Какво правим като допуснем грешка? Ами най-хубаво да ги изтрим. Каква беше грешката ми? Ами трябва окръжността ми да се намира върху този елемент, а диаметъра да е ето тук. Също, извинявам се. Ето така. Защото аз мерих външния размер. И в този случай, понеже окръжността ми съм е хванал в ето тази точка и в ето тази, мога да местя само центъра, като съответно това ми позволява да де факто да променям само диаметъра и съответно да променям точката на въртение, но тя винаги лежи върху тази осева линия. Така че ще избера отново Smart Dimension. Имайте в предвид, че когато изберете Dimension, ако отворите тук Dimension, има твърде много подопции. По принцип Smart Dimension ще ви бъде изключително полезен, но на по-късен етап ще имате случаи, в когато ще държите непременно да направите хоризонтално размеряване или вертикално размеряне, или потъгъл, или да направите Ordinate Dimension, това е така нареченото последователно размеряване, хоризонтално размеряване и така нататък. Това са различните типове размеряване. Чрез базова линия, продължаващо размеряване, смесено размеряване. Когато правите детайли от типа на сухоизтисквачката, понеже той няма да бъде изработен с някаква машина, ще трябва да му се направи лиарска форма, така наречения молд. И от тази гледна точка не е необходимо да премислите всички тези уразмерявания, но ако правите някакъв машиностроителен елемент, като вал, зъбно колело, някакъв елемент, който ще се изработи чрез тругуване, чрез фрезоване, бихте могли още на етап правене на скици да спазвате правилното уразмеряване. Възможно е да нямате такъв капацитет, ако се чувствате, че не знаете как се уразмеряват чертежи. Важното е да знаете, че можете да си изберете Smart Dimension и да си уразмерите дадения обект. Сега, само за секунда, понеже го изключих. Този беше с диаметър 120, а ето този беше с диаметър 180. И какво се получи? Двете окръжности се преплетоха. Окей, проблем ли е това? Не е проблем. Следващата стъпка ще си избира дъга, Arch. Когато изберете Arch, тя има три начина за изработване. Аз предпочитам по три точки, но някой може да използва център, първа точка, втора точка, или в случая първа точка е центъра, втора точка е първата страна на дъгата и втората. Или да го направите по тангента. В много от случаите, когато правите дъги, някои от елементите ще се включат автоматично, примерно тангенциалност и така нататък. Сега ще се направи една дъга. Как ще направя дъгата? Ами, първата ми точка ще гледам да е хвана за тази окръжност, а втората ми точка ще е хвана за ето тази окръжност. И ще задам някаква кривина. Сега, направих една доста сложна плетеница, която ще трябва да оправя. Хващам тази окръжност, натискам Ctrl и хващам и ето тази дъга. И тук има множество опции, които мога да дам като връзки. Някои от тях ще сработят коректно, друго няма да сработят. В случая аз търся основно тангенциалност между двете дъги. Това може да бъде между дъга и права линия. Тангенциалността означава, че те ще се свържат плавно и ще продължат движението. Тук имам обаче кардинал, т.е. да съвпадне с друга дъга, да бъде концентрична, да бъде равна, да бъде фиксирана и да бъде равна на някаква линия, на някаква дъгата, да бъде кривата, да бъде равна на линия. В случая аз ще използвам само тангенциалност, като тази тангенциалност я зададох и виждате къде отиде. В момента тя може да се движи. Следващия момент е да хвана пак тази дъга и Ctrl и да си стартирам. Обаче освен долу, само за секунда, когато изберете, се появяват ето тези опции и тук. И сега направих тангенциалност. Да, тези линии са тангенциални,
Тези, да, линии, правилно казах, в случая са дъги, защото под линия няма да разбираме само права линия, а ще разбираме и дъгите. Но трябва нещо да направя. Преди да направя каквото и да било, ще почистя ето този, тази плетеница. Самото почистване става от ето тук, имам така наречения инструмент Trim Entities. Trim Entities е инструмент, който позволява да премахвате геометрия. Когато изберете Trim Entities, той има, грубо казано, 5 опции, като всяка една от тях работи по различен начин. По подразбиране, при вас първия път ще бъде включен Power Trim. Power Trim означава, че го използвате като, грубо казано, като гумичка. Триене към ъгъл. Избирате един елемент, втори елемент и той изтрива всичко останало. Може да триете между две линии вътре или да триете между две линии навън. Аз винаги използвам Trim to Close, т.е. изтри до следващия елемент. Как работи Trim to Close? Ами, примерно, ако посоча ето тук, ще изтрия между тези две точки. Ето, изтривам и тук. Сега ще изтрия долу. Сега триенето е важно да разберете, че става не само при линии, които са плътни, а става и спрямо осеви линии или помощни линии. Изтривам тук отдолу, изтривам отдолу. Сега обърнете внимание, че сега тези елементи можех и да ги изтрия, но хайде да продължа да трия, за да усетите как става триенето. Сега, по време на действията си, аз успях да изтрия ето този радиус. Единственото, което ми остава е да кажа този радиус отново да бъде 60 и тази линия ми остана недобре уразмерена. Сега аз съм сигурен, че ако използвам картинката, която бях направил, т.е. на 140 мм прекарам една осева линия, която е с 85 мм и една осева линия на 190 мм с 60, една от двете, независимо коя от двете, ще ми позволи да уразмеря правилно тази дъга. Така че ще ги направя тези две линии, ще използвам отново помощна. И обърнете внимание, аз си оставих половината скица. Не работя върху цялата скица, работя само върху половината. На по-късен етап ще установите, че това никак не е лошо. Сега, тази е вързах, но следващата няма да е вързвам. Отново си избирам осева линия. Прекарваме малко по-високо. Тя ще ми играе ролята на проверяваща. Първата ми стъпка е да уразмеря от тази точка до ето тук. И да кажа, че това е на 140 мм. Даже забележете, че бяха почти оцелял визуално. Отново от тази точка до... Само, че тук се получи малко онзи елемент, при който... Да. Понеже уразмерявам осеви линии и той упорито се опитва да ми... Опа, стрихнеш. Преместих тази. Хубавото е, че във всеки един момент мога да отида и да кажа какъв е, да променя размера, да премахна. Ако искам да премахна някаква relation, примерно ето тази линия е вертикална и на дистанс, то тогава ето тази точка да не е залепена тук. Виждате какъв резултат се получава. Посочвам или точката и от тук изтривам coincident, или директно посочвам това квадратче. Няколко секунди ми трябват преди да съм готов. Това беше 85. А ето този размер беше колко? 60 ли беше? Сега ще оставя 74. Ще си отворя картинката. 60. Понеже съм убеден, че почти съм готов. Фактически, ако хвана ето тази точка и ето тази дъга и кажа make coincident, да, даже настана някаква грешка, явно ще... Така, само че тук е изчезнало... Да, разбрах, изчезнало е тангенциалността. Когато
направих първата си крива, при нея резултата се получи окей. Сега, само ще направя едно уразмеряване и виждам, че съм 60 мм, само да погледна картинката. Да, оказва се, че съм мерил доста правилно. И да обобщим преди да продължим нататък. Създадох половината контур, като направих следните стъпки. Първата стъпка, изчертах една осева линия хоризонтална. Закачих я само да съвпада с Origin Point. След това направих едно изчисление къде се намира Origin Point, за да използвам Origin Point на по-късен етап като една важна част от моето изделие, като осевата линия на където се намира електромотора, съответно куплунга, за който се захваща центрофугата и така нататък, и така нататък. След като създадах тези обекти, използвайки замервания, оказа се, че замерванията са ми били правилни, този размер, втория, го използвам само за проверка, вижда се, че наистина съм работил доста коректно при замерването и това е моя половин размер. След секунди ще продължим, като ще коментираме следващите си стъпки. Сега, само приключвам скицата, приключвам до този етап. За да приключа една скица, трябва да натисна ето този бутон или да натисна бутона Exit Sketch. Когато натиснете ето този бутон, все едно казвате ОК на скицата, тя ще остане. Ако натиснете случайно Хикса, това, което сте правили до този момент, ще трябва да го направите наново. Затова аз натискам ето този елемент, скицата ми остава, намира се върху топ и се появи скетч 1, първото нещо, което ще направя след като съм вложил толкова сили около 40 минути, да направя сейв. Съответно ще отида в папка, която съм си приготвил в 2021, Edizen 2 и ще напиша, че това е Bottom of Juice Extractor DeLonghi KC400. Записвам и след няколко секунди ще продължим. Записахме скицата. Искам да обърнете внимание, че в дървото ми се появи скетч 1. В много редки случаи ще ви се налага да наименовате скици и фючери. Когато детайлът е много сложен, може да преминете към този метод. Тогава, ако кликнете два пъти, скетч 1 може да бъде променен. Аз лично препоръчвам, когато не е необходимо някакво изключително оказване на името на скетча, името на фючерса, не ги променяйте, оставяйте ги такива, каквито са по подразбиране, но ако имате необходимостта да си фиксирате по някакъв начин, било то равнина, било то скетч или фючер, не се колебайте да го направите, може да го направите във всеки един момент. Така, как ще се върна, за да продължа да работя с скетча? Става последния начин. Посочвам скетча от ето тук. Сега, при новите версии е интересното това, че повечето от размерите в момента на посочване на скицата се активираха. Аз обаче ви съветвам, когато посочите скетча, да използвате Edit Sketch. Това е равносилно да отидете в скетч и да натиснете скетч, но най-хубаво е посочите скетча, отваря се този прозорец, натискате Edit Sketch. Не правете нещата извън скетча. Да, ако имате да промените само един размер, може да го направите в този бърз режим. Имайте предвид, че в последствие, когато създадете множество скетчове, бихте могли да влезете в който и да е скетч или в който да е фючер и да промените някакъв размер, който е уразмерен от вас съответно. Така, обърнете внимание, че контура ми е оразмерен правилно, което означава, че всички елементи са черни. Сега да ви покажа как лесно разбирам, че елементите не са има нещо неоразмерено. Ще посоча нарочно този размер, само тук трябва да бъдете внимателни да не посочвате цифричката и вижте как всичко стана синьо. Когато влезете и стартирате един файл и ето тук скицата имали скобички, в скобичките минус означават, че имате
поне един елемент, който не е правилно уразмерен. Тоест, необходимо да я уразмерявате допълнително. Така че аз ще се върна в скицата и ще уразмеря този размер, който изтрих, за да съм сигурен, че тези 77 мм ще участват. В момента, в който уразмерих този размер, всичко стана черно. При това, с изключение на осевата линия, всичко беше синьо. Така че, отново да повторим. Имаме 4 цвята в SolidWorks, когато работим с скица. Когато създаваме примитивите си, първият цвят е син. Син на линията, син на точките. Когато зададем някакви връзки между първата линия и съответно origin point, било то чрез използване на хоризонталност, вертикалност, задаване на, да кажем, съвпадение по централна точка или middle point, крайна точка, задаване на някакъв ъгъл, т.е. когато ние използваме relation-и и уразмеряване, ние довеждаме скицата до черен цвят, който говорим за правилно уразмерена скица. Основното нещо, което ще се стремя да ви науча и да следя при работата ви, скиците ви да бъдат правилно уразмерени, т.е. черни. Има и други два цвята. Единият е жълт, който обикновено се случва при малко по-голяма сложност. Преди малко, ако си спомняте, когато се опитах да уразмеря тази линия, когато беше закачена ето тук и казах, че 60 мм, цялата ми скица стана жълта. Така че имаме жълт цвят, който означава скицата ви не е грешна, но е уразмерена, примерно, повече пъти, има елементи, които са уразмерени, но други не са уразмерени. Тоест, за да не ви покаже черен цвят и някъде да бъдем точица, а вие да сте насагали над 20 пъти да сте уразмерили един и същи обект, а други да не сте уразмерили, от тази гледна точка се появява жълтия цвят, а червеният цвят, когато сте преоразмерили. А тъй като тази линия, когато тръгнах да я уразмерявам, има една опция, когато работите с SolidWorks. Първия път, когато посочите, той ви казва тази линия, която се опитвате да уразмерявате, ще стане преоразмерена. Искате ли да я направим, ще я нарека подчинена, driven, в такъв смисъл да излиза в сив цвят, т.е. да виждате размера, но да не може да го променете. Ето той ми казва, че този размер е driven dimension и съответно размера му не може да бъде променен. Но ако не изберете да го показва в сив цвят, всеки път, когато размерите грешно, ще ви прави скицата червена. Затова аз съм си избрал опцията да ги прави driven, като по този начин разбирам, че тази линия ще бъде толкова голяма спрямо всички останали, които са в миналото. И другото важно нещо, ако искам този размер да ми е размера, който ще управлява, а този да бъде размера, който е подчинен, ще трябва да изтрия и двата и да уразмеря и двата, като първо ще уразмеря по-малкия размер, ще му задам стойност 60 и след това този ще се получи примерно 80,12. В тази посока, когато работите, съветът ми е винаги линията, контура ви, шейпа ви да бъде правилно уразмерен, като също се отнася и за помощните линии. Започнете ли да слагате помощни линии, съответно без да ги уразмерявате, в ето тази зона, пред скетч, ще стои скобичките и ще стои минуса. Ако сте преоразмерили някаква скица, ще се появи червен удивителен. Ако сте използвали преоразмеряване, т.е. уразмерили си някои елементи два пъти или три пъти, той ще се опита да ви подскаже, като тук ще се появи един жълт знак. Т.е. за да можем да продължим напред, всичко трябва да бъде черно и тук да няма никакви символи. Така, направихме половината скица. Следваща стъпка е да направим огледалното изображение. Сега обръщам ви внимание, хващам с контрол държа и хващам линии, които ми трябват, плюс линията спрямо която, помощната линия спрямо която ще стане направата на огледално копие. Ако избира тази, ще се получи огледално копие спрямо нея, ако избира тази, ще се получи спрямо нея.
Сега, много е важно, в процеса на работа има вероятност да селектирате, грубо казано, нека да направим следното нещо. Маркирам абсолютно всичко и използвам опцията Mirror. Мога да я стартирам с буквата M, но стартирам Mirror. Когато стартирам Mirror, не се получава автоматично Mirror, защото той ми казва, хубаво, селектирал си всички линии, ама спрямо коя ще стане Mirror-а. И тук имам опция Copy. В някои случаи ще имам нужда само да обърна скицата си, да направя Mirror като първия оригиналния обект го изтрия, или в случая ще направя копие, ще трябва да си избира, така че отивам ето тук, премахвам ето тази линия, хубаво е да премахна всички осеви линии. И тук да отида и да кажа, направим Mirror спрямо ето тази линия. Когато посоча, той ми изчертава така нареченото превю на Mirror-а. И казвам ОК. Сега, интересното обаче, че в момента, в който направих Mirror, какво се случи? Скицата ми стана синя. В какво се състои проблема? Ами изчезнаха някои размери. Сега, първо да покажа как, тъй като забелязвам, че скицата ми не е много в равнината топ. Ето гледам топ. Ако искам да се върна в перпендикулярно спрямо равнината, въпреки че ни е проблем да работя, тъй като съм използвал симетрия, мога да работя и леко в пространството, но не ви препоръчвам да работите ето така. За да обърнете скицата има два начина. Единият начин да посочите топ плейна и да използвате нормалното, или втория начин е, когато сте в даден скица, натискате Ctrl и F7. Sorry, F8. Или, sorry, какво стана? Извинявам се, 7 е в 3D, 8 е към вас. Ctrl 8 е Normal 2, а Ctrl 7 е да отидете в 3D пространството много бързо да погледнете как се вижда, като в 3D може да отидете много лесно, натискате средния бутон и движите екрана. Ако имате нужда, примерно отдалечаване и приближаване става чрез въртене на средната ролка. Ако искате да местите, натискате Ctrl и натискате пак средната ролка. Ако натиснете средната ролка и почнете да движите мишката, тя се обръща към вас. Когато натиснете Ctrl F8, скицата застава срещу вас. Сега, какво се случи? Изчезнаха няколко от размерите. Първият размер, който изчезна, дължината на линията, тогава ще трябва да се взема Dimension 234, уразмерявам. След това уразмерявам ето тази дъга. След това уразмерявам ето тази дъга. След това уразмерявам от нулевата до ето тази. Така, трябва да уразмеря от тук до ето тук, 140. И продължава да не се получават нещата. Какъв е проблема? Проблема е, че ако хвана, само че трябва да изляза от режим на уразмеряване. Така, излизам от Dimension с Escape и хващам. Да. Дърпам някои от елементи, докато ми подскаже кой е. Ето този. И казвам, че искам да съвпадат. Съответно, ще проверя и този да съвпадат. И скицата ми се получи. Така, имам нулевата точка, която се намира на 77 мм. Съответно имам контура. Следващата стъпка е да създам своя първи фючер. Преди да направя фючера, да кажем нещо важно за контура. Вътре може да имате преплитащите се линии само, които са помощни. Ако имате нужда да създадете някаква помощна линия, или пък някаква помощна линия ви е необходима да стане плътна или конструктивна, посочвате линията и ето тук, обърнете внимание, има Construction to Geometry. Когато го изключите, тази линия става черна. Но вече скицата ви не е затворен контур. Тоест да създавате part детайли, вие не може да имате пресичане на линии. Трябва да имате контур, който може да бъде или при направата на
пар детайли, т.е. плътни детайли. Задължително този контур трябва да бъде затворен и да не се самопресича. Т.е. ако направите контур с пресичане, примерно осмица, няма да може да създадете два детайла плътни, защото ще имате zero point. Т.е. точка, в която имате нулева и ще се получи материал с нулева стойност. Ако имате необходимостта да направите осмица, тя се прави по друг начин. Прави се един елемент, залепва се към другия и така нататък, при сдобяване или чрез използване на хитрости. Т.е. контура ви не може да бъде самопресичащ се. Не може да бъде отворен, когато работите с парт. А може да бъде обаче отворен, когато работите с surface моделиране и когато работите с sheet metal. Така че в различните типове детайли, когато работим, аз ще ви казвам какво е позволено. Фактически, когато работите с пар детайл, трябва да направите затворен контур. Затвореният контур е много семпъл. Няма как, примерно, колегите, които мериха центрофугата, няма как тази центрофуга да се направи на един път и ако трябва да я направим множество пъти, трябва да направим или като разрез контур, който да се завърти около някаква осева линия, или да създадем множество стъпки, с които чрез екструд и чрез лофт да постигнем същия резултат. Така че контура първия ви задължително трябва да, и то формообразуващия контур трябва да бъде затворен. Ако имате помощни линии, те могат да вземат всякакво положение. Т.е. помощните линии не са важни за моя чертеж. Но ето забелязвам, че тази линия е синя и е хубаво да я оразмеря или при положение, че не ми е необходимо да я изтрия. Защото скицата ми е до тук, в тази част, само да приключа с Dimension, вече няма никакъв елемент, нито скобички, нито минуса. Така, ще отделя няколко секунди, за да коментирам инструментите, с които разполагаме, като на този етап някои от тях само ще ги маркирам, а в процеса на работата всеки един от тях ще бъде изясняван в неговата пълнота. Екзит и вход в скица или излизане и влизане в скица с избор ОК. Тоест имаме две възможности да излезем от скицата. Или да излезем с ОК, или да излезем с отказ. Ако избера отказ, ще се върна в началото, където имах само половината контур. Всички тези неща, които направих след това, ще бъдат загубени. Затова винаги избирайте, когато искате скицата да я запазите, или кликвате ето тук, или върху Exit. Ако натиснете хикса или натиснете клавиша Escape от клавиатурата, то тогава ще затворите скицата без да запазите нещата, които сте правили от последния момент на отваряне на редактиране скицата до настоящия момент. Така, Smart Dimension с възможност за опции. В Exit Sketch по-късно ще посочи, че има още две опции, които могат да се използват. Те не са толкова важни на този етап, така че няма да го коментирам. Също се отнася и за Smart Dimension. Използвам го, за да задам размери. Когато създавам своята скица, за да направя правилно размеряване, използвам две опции. Първата опция прилагам връзки, relation между елементите, като в зависимост от връзките те могат да бъдат различни, може да бъде хоризонталност, вертикалност. Това може да се отнася към права линия или към примерно две точки, съответно съвпадение на точка с линия, съответно middle point, мога да използвам тангенциалност, мога да използвам концентричност на две криви линии, мога да използвам съвпадение на две криви линии, мога да оказвам равенство между елементите, примерно две дъги да бъдат с еднаква дължина и така нататък и така нататък. Колкото повече relation използвам, толкова по-добре. Тоест, когато създавам обектите, първо ще се опитвам да използвам relation-и и едва след това ще използвам dimension, като dimension ще бъде до такава степен, за да постигна някакво правилно размеряване. Имаме линия. Линията видяхте, използвахме я. Тя бива три типа, т.е. три опции имаме да изберем, като най-важната е изчертаване, най-важните две са изчертаване на
плътна линия и изчертаване на конструктивна линия или на помощна линия. След това имаме правоъгълник, който в себе си има няколко опции. Съответно, ще стигнем до този момент да изчертаваме и правоъгълници. Тогава ще коментирам тези опции или фактически в следващата лекция. Аз отново ще се върна към някои от елементите на скицирането. Сега само ги казвам, че съществуват. Следващата опция, която е използване и създаване на слотове. В машиностроението много често се използват слотове, които могат да бъдат да кажем прави и могат да бъдат под дъга. Тези слотове се използват за сглобяване, за при сглобяване съответно да има някакви проблеми с размерните вериги и така нататък и така нататък. След това коментираме въпроса с окръжности, която се създава по два начина. Първият начин е чрез център и задаване на радиус, вторият е чрез три точки. След това имаме дъга, която се създава по три начина. По подразбиране е възможността да създадем дъга в случая по три точки, но може да я създадем по център поинт и две допълнителни точки или да я създадем по тангенциалност. Но задължително трябва да имаме или крива, или право, от която да тръгнем, за да се стартира тази опция. Следващото е полигон, като полигонът може да бъде с, грубо казано, с от 3 до N броя страни. Ако ви трябва триъгълник, равностранен триъгълник, някакво да го направите чрез полигон. Съответно, по подразбиране е шестостен активиран. Имаме сплайн. Сега ще кажа едно важно нещо. Работата с сплайн е много интересна, но сплайна много трудно се контролира. Затова ви съветвам да не използвате сплайн, когато правите вашите контури. Първо свикнете да ги правите с прави линии и с криви линии, т.е. с линии прави и дъги, съответно части от окръжност и така нататък. На по-късен етап аз ще се върна към сплайна и ще ви покажа какво представлява той, как може да бъде контролиран. И съответно ще ви предупредя, че ако искате да създавате някаква по-свободна форма, може да използвате сплайна. Но, пак казвам, труден е за контролиране и във всеки един момент някой може да отвори скицата, вие или ваш колега, да дръпне някои от точките и да ви повреди цялата форма. Затова казваме, че ако искате да ползвате сплайн, аз ще се върна към този инструмент и ще го коментирам и ще ви покажа как се контролира и тогава ще разберете, че първо трябва да разберете как се работи с другите елементи и тогава, ако решите да използвате сплайн. За работата, която имаме да правим, считам, че няма да имате нужда от сплайн, така че моля ви, не използвайте сплайн. Ако някой от вас проявява любопитство, нека да се обърне към мен, ще седнем и на него лично ще му покажа, още когато прояви любопитство, как работи сплайна и за какво може да се ползва. Следваща стъпка е създаване на елипса. В много редки случаи ще ви се налага да създавате елипса и ще може да използвате. Съответно може да създавате парабола или друг правилен елемент, като елипсата може да бъде създадена, съответно, т.е. посочва се център, после се посочва единият, едното рамо, другото рамо, могат да бъдат уразмерени, малко прилича на сплайна, но се контролира малко по-леко, тъй като много бързо човек може да установи как стават нещата. Следващия инструмент е Sketch Fillet. Освен Sketch Fillet имаме Sketch Chamfer, като филет е закръглене, чамфър е отсичане. Използват се доста често в работата с SolidWorks, доста често се налага да се прави закръгление. Като закръгленията могат да се правят и в скицата, могат да се правят и така наречените 3D чамфър и 3D филет. Всеки един от работещите си прави този избор. Тук имаме възможност да вмъкнем план или повърхност в 3D скица. Само го споменавам като инструмент. Аз няколко пъти съм го ползвал и то автоматично, без да съм искал и много често този плен обикновено се поставя там, където не ми трябва. Следващото е записане на текст. Имате възможност да
пишете текст в скиците, което да използвате, за да създадете някакъв релефен надпис. Ще го покажа. Точка. Много често я използвам за помощен инструмент и тя си е помощен инструмент. Точката, за да хващам линии, дъги и така нататък. Показах ви инструмента Trim, обаче освен Trim имаме Extend, като Extend е обратното на Trim. При Extend, ако имате две линии една срещу друга, много е важно втората линия, която ще удължавате да сочи към първата, а не можете ето така да ги съберете, то тогава може да удължите линиите една към друга, в зависимост дали сочат, т.е. не може да сочи в празното пространство, но ако сочи към някаква линия, може да удължите. След това имаме една опция Convert Entities. Ще я използвам на следващия етап и ще ви покажа как работи, но сега само ще кажа, това е възможност за вземане на повърхности и ръбове от съществуващ предходен фьючер и трансформирането му в текущия. Съответно имаме Offset Entities. Ако имаме някакъв контур или някаква линия, крива, права, бихме могли да и направим Offset. Offset е отместване с правилно повторение на предходния контур. Това е много ценно. Ще го използвам на по-късен етап, за да създам корпуса на сухоизтисквачката по начина, по който ще бъде най-правилно. След това имаме Offset върху повърхност. Тук валко е по-сложно. След това имаме Mirror Entities, имаме линейни и кръгови масиви. Mirror го използвахме, за да направим огледално копие. Линейни и кръгове масиви ще ги използваме да създаваме повторяемост. Примерно вентилационни отвори, примерно искаме да направим нещо под формата на да кажем кръг, с кръгчета, с някакви ъглови сегменти и така нататък. Ще ви го покажа в следващата лекция. Следващия елемент е изписано Move Entities, но ако го отворите, има Move Entities, Copy Entities, Rotate, Scale, Stretch Entities. Това са по начина, по който ги виждате, но те работят само при... Тоест, бихме могли да ги използваме, ако имаме някаква скица. Тази скица се намира някъде в пространството и желаем да я преместим в нулевата точка, без да разпиляваме геометрията. Защото, примерно, при конвертиране на някакъв обект, когато конвертираме от него, той може при сглобяване, понеже конвертирането може да става от съществуващ фьючър в самия детайл, или ако работим в някакво асембли и редактираме детайла, бихме могли да направим някакво конвертиране, след това да решим да премахнем релейшените спрямо конвертирането и по този начин да наполучим една скица, която да се намира някъде в пространството. Макар и в редки случаи, много редки случаи, се налага да се ползват Move, Copy, Rotate, Scale. Scale означава да направим уразмеряване в двете посоки, докато Stretch Entities работи само в една посока, или по X, или по Y. Съответно, тук имаме Display Delayed Relation, може да показва да изтриваме. Редактиране на скетч, в интерес на истината, никога не съм го използвал. Имаме Quick Snap, това са бързи връзки. Имаме възможност да направим Rapid Sketch, като изчертаваме елементите, примерно чертаем линия, след това дъга. Т.е. сякаш рисуваме с молив, но ни позволява да сменяме инструментите. Ползвал съм го няколко пъти, на мен не ми харесва, на някой от вас може да му хареса. Така че може да направите тези неща и Shaded Sketch Contouring позволява да включите или да изключите сенки на някои контури. Не съм го ползвал, честно да се призная. Появи се при версиите от 2016 нагоре, така че не чувствам някакво желание да го използвам, но ако има някой любопитен, може да погледне каква е ползата, да направите някаква сянка на контура. Какво точно работи, не мога да кажа. Така че това са инструментите в меню Sketch. Част от тях ще ги коментираме много по-подробно, част от тях ще преминем през тях и в един момент ще разберете, че сме ползвали всички инструменти, но
не сме казвали конкретно кой как работи, а сме го пояснявали, като сме правили някакъв елемент. След като сме готови с скицата, един от вариантите е да запишем. Сега дали ще запишем и при записването автоматично ще се затвори скицата. Много често това ще се случва. Или ще натисна директно Save. Нека да проверим само. Сега, виждам скицата, посочваме, отново ми излиза менюто. Ето тук имам Edit Sketch. Мога и от тук да отворя. Натискайки Sketch, по принцип, в определени случаи скицата ще се затваря, но тъй като това ни е първата скица, това не е необходимо. Следващата стъпка е да създам първия си фьючър. Първият ми фьючър се намира ето тук. Има леко объркване, когато човек започне сам да се обучава. Лично моето мнение е, че таба Sketch трябва да е първи, защото той е най-важният, но не знам защо са решили първо да бъде фьючър. И когато стартирате фьючър, интересното е, че ще забележите, че някои от елементите не са активни. Активни са само тези, които може да направите. В случая са активни Extrude Boss Base. Extrude е създаване на детайл чрез повдигане. Това е равносилно да вземете един детайл и да го изрежете с нажижаема жичка или да го режете с триом. Т.е. контура, който имате, или с зеги, да обикаляте по контура, за да получите плосък елемент с определен контур. Revolved Boss Base, това е получаване на фьючър или на обект чрез въртене. И имаме Sweet Boss, той е активен, но в интерес на истината той няма да сработи, ако го използвам. Така че, по принцип, онези, които не могат да бъдат реализирани, са неактивни, а онези, които могат да бъдат реализирани, част от тях може би ще изискват някакви допълнителни действия. На по-късен етап ще ви покажа как работи Sweet Boss Base. В случая аз ще използвам, първо ще използвам Revolved Boss. Когато го стартирам, ако не съм си избрал линия, той ще ме попита коя е линията. Обърнете внимание, че нищо не се случва. Тук имам надпис Axis of Revolution, ос на въртене. Казва ми какво ще направя blind, ще бъде някаква стойност. Стойността ще бъде 360 градуса. Съответно имам Direction 1, Direction 2. Съответно мога да използвам Tint Future. В случая ще се избера само оста и когато посоча ето тази ос, обърнете внимание, че се стартира някакъв обект. Сега в случая, ако исках да направя нещо като форма за, да кажем, сешуар, ще трябваше да си направя половината от елемента. Не работи добре, когато избирам, но ако избира 180 градуса, отново, понеже контура ми е затворен, ще ми позволи да направя някаква форма, но тя не е правилната, тъй като този контур съм го подготвил, за да създам детайл чрез Extrude. Когато избира Extrude, той се стартира и директно ми предлага да бъде с дебелина 10. Фактически ще ви покажа няколко опции в Extrude. Фактически започваме с обясненията за първия фьючър. Създаване на обекти чрез издигане на формата от някаква скица. Скицата трябва да бъде затворена, да бъде правилно уразмерена. Какво имаме? Името на фьючъра, който ще създадем, Boss Extrude. Имаме ОК и отказ и съответно можем да направим детайлен преглед, да го включим или да го изключим. В момента имаме детайлен преглед или превю. После къде ще стане изчертаване, откъде ще стане, от скетча. За сега няма да коментирам другите опции, ще се върна по-късно да ги изкоментирам. След това имам Direction 1, която е с някаква опция Blind. Blind фактически това е дебелина. Като дебелината е зададена съответно 10 мм, имате тук някакви опции, които аз ще коментирам на по-късен етап, или като ги използвам, за да създам някакъв детайл, или накрая, когато приключа с всички фьючери, ще се върна към всеки един от тях и ще поясня тези подопции. Съответно имам Direction 2 и Tint Future. Може би е добре да покажа тези Direction 2 и Tint Future. Как работят? Първо ще покажа Direction 2, когато го избера.
То основно е, основно е блинд и основно 10 мм, като създадох фактически, ако дебелината, която търсех, трябваше да бъде около 20 мм, аз я създадох с двете половини. Едната израсна нагоре, другата надолу. Съответно мога да задавам различни стойности, като ги пиша или кликвам върху ето тези бутони нагоре-надолу. В случая аз ще ги изключа. Следващата опция, която имаме, е така наречения Team Future, при който създавам директно детайл, който е с дебелина. Аз ще избягвам да използвам тази опция, т.е. да получавам детайлите чрез Team Future, съответно посоката навън-навътре. Ако искам детайла ми да бъде надолу, а не нагоре, ще използвам Blend, като по този начин израстването става от топ плейна нагоре и от топ плейна надолу. В случая аз ще се откажа от Team Future. Вместо Blend ще използвам една друга опция, по-късно ще поясня всяка една от тези, които работи, но обикновено ще използваме Blend. Промяната на посоката ще става с ето този бутон вляво от надписа. Аз ще си избера обаче Middle Plane, т.е. когато не знаем на къде искам да израства детайла ми, винаги използвам, както казах в при скицата, винаги, когато не ми е наясно на къде ще се развива детайла ми, винаги предпочитам Middle Point. В случая не съм с Middle Point, защото избрах Origin Point да бъде на 77 мм от към малкия размер. Но когато избирам дебелината и не знам на къде ще се развива детайла, въпреки че в случая знам, че ще се развива нагоре, мога да избирам Middle Plane, но мога да избира и Blend. В случая по-правилно да избира Blend и той да бъде нагоре. Като съответно от тук мога да хващам, да дърпам нагоре, надолу и така нататък. Само че ето включих автоматично Direction Tool. Трябва да бъдем малко по-внимателни. Съответно, дебелината на дъното, което имахме, плюс скритата му част, ще приема, че е около 20 мм. Изписа ги тези 20 мм и получих основата. Сега, за да прилича на това, което е основата, ще направя следното нещо. Първо ще направя един филет. Като филет ще направя, като посоча ето този ръб и съответно избира от ето тук филет. Като филета, който или закръглението, което имаме на дъното, е много малко, в рамките на 2-3 мм, ще използвам 3 мм. Идеята ми е, понеже ще бъде 3 мм дебело, филета ми да бъде 3 мм, то тогава от вътрешната страна няма да получа никакъв, т.е. от вътрешната страна ще бъде право. Сега още не го виждам. Следващата ми стъпка, която ще направя, е да използвам опцията Shell. Аз ви показвах и миналата седмица, миналата лекция. Shell работи последния начин. Когато избираш Shell, той се използва еднократно, се използва в онзи момент, в който вече няма да ни се налага. Т.е. Shell не мога да го приложа повече от един път. Или би могъл да сработи, но резултатът ще бъде много странен. Shell е черупка. Значи стигам до ония момент, в който детайла ми трябва да стане черупка и избирам Shell. Когато избираш Shell, той има параметър. Това е дебелината. Съответно, аз ще си избира 3 мм дебелина, тъй като тялото ми искам да бъде 3 мм. Натискам ОК. И нищо не се случи. Каква е обаче изненадата, когато избира прямо Front Plane и направя ето този разрез, Section View. Виждате, че Section View е само разрязан на определено място за прегледност. Той не реже формата, но виждам, че ми се е получил кух, че е черупка, но не съм примахнал. Как мога да примахна тази горна страна? Посочвам Shell, казвам редактиране и ето тук му казвам примахни ето тази страна. Ако искам да примахна и ето тази страна, казвам примахни и нея. И сега ще имам ето такава черупка. Ако искам да възстановя черупката отстрани, връщам се тук, посочвам ето това, тази повърхност, казвам ОК и имам моята черупка. Записвам този детайл. За днес това беше.